сега и там и в радиото и в телевизията, сме говорили съвсем по друг повод с вас. Сега ще ви представя сигурно пак като археолог или... Да, значи аз съм представител на Българското археологическо сдружение председател. Това, че сме се зачекнали за рациери, е единствената причина, че решили се случая рациери, ще се реши цялата археология в България. Вие водихте студенти, там ние сме се срещали на терен и в студията. Така да е било, нали, да. Да почнем с това, каква е срещата. Някой да кажете какво е това? Да, не, тя въобще да каже, наше превеждане. То превод и тия международни истории ще стане твърде тромово и за това не може да бъде. Не. Ние цяло предаване не може да бъде. Така че нас не трябва да синхронно. Съобщо за нашия проблем с музей. Не, първо да тръгнем от събитието. Това какво е? Каква среща, как се нарича, организатор и така, защото ние не можем хора Добре, сега ще ви го обясня. Групата, която аз ръководя към ЮНЕСКО, трябва да напише доклад за това, което са видели в България. И тази среща е част от този доклад. Защото целта на този проект е да се идентифицират проблемите, да се знае за проблемите, за да може да бъде предложено решение. И част от проблемите са проблемите с находките, които са изнесени от рациария и които, както виждаме, хората от чужбина имат много отдавна решение как да не бъдат изнасяни. Ето това е в резюме. Така, събитието е среща по проект. Това е част от нашата програма. Ние се срещаме абсолютно с всички, които не допуснат и които искат да се видят с нас. Те искат да съберат максимална информация за България и за опазването на културните паметници. И това е част от нашата програма. Но срещата е... Айде да го кажем. Това е целта на проекта е да се предизвика един мониторинг от страна на международната общност. Проектът е, така се казва, Рациария Семпер Флорет Сушай. Няма как да и снимаш. Не, това е смешно. Проектът е точно Рациария Семпер Флорет Петър-Русетински, който означава Рациария ще посетява за така се казва. Добре. Само тя да разкаже. Добре, така. Значи кой? С това, с проекта и нататък това, което говори. Така, значи аз ръководя група и съм ръководител на проект, който е под егидата на ЮНЕСКО и със съдействието на организация, която се казва Love Heritage Volunteers, която е международна доброволческа организация, която работи за опазването на паметници на културата на международно ниво. Не само в Европа, Африка и така нататък цял свят. Тази година имат 50 проекта, 30 от които са в Европа, един от които е нашия. Гранта, който получаваме, т.е. наградата, е да използваме логото на тази организация и от нейно име да съберем информация, да можем да помогнем за опазването на паметници на културата. Това е среща, която е част от нашата програма и която е свързана именно с големия нашумял проблем с изнасянето на културното богатство в този северо-западен ъгъл на България. Защо? Защото чужденците, с които работя, имат друга система, която в крайна сметка позволява това, което се изкопава от България, да остане т.е. страната, която се изкопава, да остане в нея. И от тук нататък разговорът е много дълъг, но срещата ни в момента е с Металдетектна федерация, които всъщност са обвинявани за част от проблемите, които се случват с римския град Рациария. Предполагам, че този разговор ще доведе до някакво решение на проблема, така че действително, ако продължи това иманярско нашествие и те като организация с много членове, и ние от наша страна и с подкрепата на международната общественост да можем да заедно да решим. Така, добре. Сега да чуем и името на федерацията, защото така да разбирам.
Така, друг е. Ние показваме съм председател на управителния съвет на Българска национална федерация по метал детектинг. Основани сме 2009 година. Една от основните цели на федерацията е подкрепа на английския модел и негово въвеждане на територията на Република България. Английския модел е следното доброволно сътрудничество между почитателите на метал детектинга и музеите. Музеите като институция, която трябва да отговаря за случайно намерени находки и предоставени на тях. Срещаме огромна трудност, когато им да се обадим в музеите с такива случайно открити, да кажем, стари предмети. Там умишлен бойкот правят на членове на федерацията. Не всички музеи, разбира се. Експертни мнения, дали това са културни ценности, дали не са. Проблема е такъв с Министерството на културата и с музеите. Умишлено, с каква точно цел не знам, но умишлено не искат с нас сътрудничество. В цяла Европа има сътрудничество между търсачи, които имат метал детектори и музеите. И в България по закон, който намери нещо старо, трябва в 7-дневен срок да отвоми най-близкия музей. С огромни усилия успях да накарам част от нашите членове да почнат да го практикуват на нещо. До сега около 50 човека са ходили в музея да носят неща, които са открити, а иначе членуват около 1000. Целта е с участието на Министерството на културата и на музеите и с наше участие, разбира се, от наблюдението, ако трябва, и на прокуратура, и на полиция, но да регламентираме нещата така, че всичко да бъде в някакви разумни граници. Който върши престъпления, да си носи отговорността, който не е вършил престъпления и е отговорен към цялата дейност, да не бъде третиран като престъпник. Тази практика е по цял свят, особено развит е този модел в Англия. Там, включително и с възнаграждението на този човек, който е открил дадената вещ, е направен така, че човека може да очаква някакво финансово възнаграждение. Тук това не се случва и там е следващия проблем, но на първия етап искаме да имаме сътрудничество, каквото сме намерили, като идем в музея, да ни дадат някакъв документ, че си ходил там и си го предоставил. В случая има много, които отиваш в музея, оттам ти казват, ами тези неща са буклуци, заминавай си, ти си заминаваш, те се обаждат в полицията, полицията ти прави обиск след ден или след два и същите тия буклуци стават изключителна културна ценност. Същите тия лица пишат експертни мнения и вземат хонорарите. Ето това е омагьосения кръг. Искаме ясни и точни правила. И целта е на тази среща. За нас специално. Благодаря. Така. Добре.